общо взето. Как си, бата? Тук сме, бе. Добре. Къде си, бе? Черпиш вино после с теб от стаята. О, пак се скатал ти някъде. Обаче ще се надам такова вече. Виж момчета какво правят. Учинската школа. Какво правите? Какво правите там? Постави с някакво пръче. Той е по-близко, че видиш от една страна леко. Малки са 15 кила. Ние търсим по един тири да варим. Тони, какво снимаш, как пие? Естествено. Аз ще те подпусна. По този начин доказва като се първенци. Това последно сектор. Не дръж го под напрежение. Отпускаш въйцата и... По-бързо като... Его е. Показа се. Его е там, големе. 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 Дръж го под напрежение, а? Его е тук. Голем. Седмица. 8. Седмица. Малък е, 10 кила. Малък. Няма 10. Да. Седмичка. 5-6 кила. Седмичка. Какъв хубав жълтур. Не. Оп. Давай. Вътре. Ти си. Добре! Вече, айде! Владо, айде! Какво направи? Бур! Бура е! Добре! Доша за тигана! Дай го премерим, значи е готово. Нека бе, брат. Къде това жълче рамбе? Да си ги носят от къщи тия, бе. Да, бе, тия са ги намесят, Шестичка, седмичка, бе. Там нека. Аз мисля, че момчето това трябва да си го вземете за дома. Момчето фарга да ви снимам поне като хората. Че са хубави рибите, да. Много са хубави. Петичка. 5,250. Това кой яме, брат, като тумбе. Ево се снимаме. Ево да ви снимай двамата, дай. Ево да премериш още една. Накрая, бе. Тия където ловат, кажи. Да, айде, точно преди края. Ефтиния монтаж. Не, Кой вземе фотоапарата? А? Да, аз ви снимам на видео. въже, не мога. Абе, че ти снимам. Корна роди, бе. Абе, Аз ви снимам на видео. Е, там е. Багаж. Дигни го да снимам. Айде. Ну, старбач, бе. Браво. Виеш ли? Браво. Как е? Екстра. Да. Как?